Добър вечер! Ама кой? Кристиян кой? Кой? Коев? Кой? Той мина на червено, бе, брат. Той този е тъп. Не, той е много тъп това. Как е? Ремонтира ти нещо? Супер разбирач, а? Автомонтор с златни ръцелика. На майка ти пуската сега, те ходи ска. На писта кара, виж до къде е стигал. До е тука си. Той е направен напълно. На писта да не е напълно. Е тук седят на... До е тука е. Хоп? Ой ви! Какво става, бе? Дай 5. Дай 5. Ехе. Какво правите? Как е? Ей, само да ни обикаляме покрай патрулката. Ама ние следим къде отиваме. Да, ама тя много бърни много бързо. И след малко ще ги спрем. Брат, аз мога само се обръщам да го гледам дали там. Ти как си? Брат, ти няма пак и нивка по спомер, брат. Той само може да се скъса, аз ти гледам. Чакай да стигнал, бе! Вие откат ли сте, извинете? Като хитър курт. Его макарената е. Ти ли се спираш по пътя на време? Абе не, бе! Да се спира, няма никой гледа, нали? Ай, викам ти да сама лиши е там много по-скип да го тряпна, бе, мама. Добре, аз какво ти преча? Ти не минаваш тъй, какво минаваш тъй, дагам? Мой да съм ти помогнал, да не се изръсиш пред тях. Не бе, не, щиптак. Те. Здравейте! Вчера положението беше мамци Джейси. Искам и аз да знам къде е било толкова цифъни. Що? Що? Защото по центъра. Какво по центъра? Че само тръгнаха да ме гонят на центъра. С какво си ти? Избягах. Аз ти казах, брат, сега то... Аз ги починя. Какво искаш да стане, брат? Общо взето много са натряска в истински монопри, че беше отвратително. Ужасна гледка, просто доста гадно изглеждахме. А пък ние сме свежи, готини, нямаше драма толкова. Бай! Чао! Ма ще разправям като няма Кърдял. Зад кадър. Патрулка е, да. Дава уважителни... Рейсинг! Да наумият нациите, деца. Без глупост. Без глупости е, да, бе. Има светище. Оле, падал ми си отразителя отзад без чак. Ей! Какво става, готин? Къде обикаля, живе? Цъкам се. Цъкаш си. Ти? Много добре. И аз си цъкам. Обаче, ти кадри си станали като козирка, бе. И ги намалих, оле не ги намалих. Аз карам колко до Драганов. Ай, се гоним, бе, Мишка. Ай! Ти си ми пуснал?
На къде си? Отивам сега в дясно. Най-наукво. На бензинката. Да. Тука. Чакай да кажа, чакай, да кажа за камерата. Само да кикнеш, не? Добре. Аудито, понеже е на климатик, Да. бях. И е още изстудена колата, иначе нямаше да стигнеш преди мен. Бяга тук. Аз за тези Абе, бяга тук, бе. чакам 3 цигари.